Здравейте! Казвам се Милена Стоилова и в третия урок на програмата Silhouette Designer ще ви представя как от чертежа на основна конструкция на права пула да получите кройката на предната част и кройката на задната част. За целта си отварям чертежа и в избор на елементи маркирам целия чертеж. Влизам в падащ панел елементи, избирам копия на елементи и копирам целият този чертеж. По този начин имам абсолютно копиран елемент на основната конструкция на права пула. От единия елемент ще изтрия задната част, от другия елемент ще изтрия предната част и по този начин ще имам кройката на предната част на пулата в един чертеж и кройката на задната част на пулата в друг чертеж. Понеже ще триеме доста, само че тук си маркирам максимален брой елементи и гледам да няма части от предната част на пулата. В случая тук имам, така че отново ще демаркирам и ще маркирам по-малко. И с клавиша Delete изтривам максимално брой детайли, след което финното триене, тъй да се каже, го правя с гумата, бутона на гумата. Така, изтривам всички помощни линии, които, за да конструирам предницата, са ми били необходими, и точки, но за да ми остане чертежа на предната част, не ми трябват. За да мога да сложа точно в точката P17, изключвам хоризонталния снап. Escape. Сега, за да си оформя една линия на талията, понеже тук съм имала няколко линии, влизам в гумата и изчиствам излишните точки. Така, имам една линия на талията. Линията на ханша в момента не ми харесва. Ще влеза в избор на елементи и ще започна редакция, за да ми се получи линия, която ще ми хареса. Ето така. Мащаб 1:5 да виждам целият детайл. И сега с избор на елементи маркирам предницата и влизам в бутон Добавяне на избраните елементи в нова или съществуваща част. Кликам върху този бутон, кликам в маркирания елемент и написвам името на частта. Ще мина на кирилица и си написвам от клавиатурата предница. Давам ОК. Когато този детайл ми влезе в сива зона, означава, че аз имам затворен контур на предна кройка. Сега ще ви покажа нещо друго. Значи тази предница ми е на сгънка. Аз ще искам, да речем, тя да ми се крои цяла. Маркирам си предницата, влизам в елементи, огледален образ свързан и давам къде ще бъде огледалния образ, т.е. маркирам двете точки на сгънката и по този начин имам развита цяла предница. Абсолютно огледален образ на маркираната част. Удобството по този начин да се работи, когато се крои на цял детайл след това, е, че аз след това ще работя в размножаването само върху първообраза, т.е. върху маркираната част, а огледалния образ, който ми се получи зададен по този начин, ще ми се градира автоматично. На тази предница в момента мога да задам и резервите. Да видим как се прави това. Маркирам цялата част, влизам в бутона в ляво линия на изрязване, кликам върху този бутон, кликам на детайла, който ще му задавам линия на изрязване. По подразбиране ми излиза
1 см линия на изрязване, което мен ме удовлетворява. В случай няма да го променям, давам ОК и получавам на целия детайл обща линия на изрязване 1 см. Обаче аз искам в подгъва да имам 4 см линия на изрязване. Под бутона линия на изрязване се намира бутона разстояние до линия на изрязване. Кликайки върху този бутон, аз мога да задавам на отделните линии резервата, която ми е необходима. В случай искам 4 см за подгъв, давам ОК 4 см. Понеже ми са с две линии, а не с една цяла, трябва да задам и на другата част 4 см. И по този начин ми се оформи линия на изрязване 4 см в подгъва. Преминавам на другата част, която съм си копирала. Тук трябва да изтрия предницата и да оформя в кройка задната част. По същия начин маркирам максимален брой елементи, давам Delete от клавиатурата, изтривам, влизам с гумата и започвам да кликам върху линии и точки, за да ги изчистя, които не са ми необходими. Така, чистя и тук, чистя и тази точка, чистя и тази точка, чистя и тази точка. Детайлите тук ще ги изчистя. Ето и това, като зумна. Само, че тук ми изчезнаха линии, които сега ще си добавя, защото аз имам точки. Изключвам и вертикален сплайн, за да мога да кликна точно в точката. С Escape излизам от функцията. Зумвам в линия на талията, за да видя по-добре чертежа и да мога да изтрия линиите и точките, които не са ми необходими. Тъй като това е копиран елемент, тук кривата в линия на влизам в избор на елементи и когато сложа мишката върху кривата на талията, виждам, че всъщност тя не е една цяла крива, а при копиране тя ми се е копирала на отделни криви. Тоест, между P80 и P81, като кликна, аз имам крива линия, но като цяло линията между талия и ханш не ми е крива. Как ще направим една цяла линия? В бутона преобразуване направа в крива, кликам върху него и започвам. Кликам върху едната крива, кликам върху другата крива. Стана една цяла крива. Кликам пак върху тази крива и съседната следваща. Добавих още една малка крива към голямата крива. Кликам върху първата, кликам върху втората и по този начин аз правя линията на талията една цяла крива линия. По същия начин ще си оформя и линията на талия ханш, която ми трябва да е една цяла крива. Зумвам, за да мога да си редактирам тази линия, така че тя да ме удовлетворява. Кликам върху точката и влача мишката, държайки натиснат левия бутон, за да получа линия, която ми харесва. Така вече имам една цяла линия на талията, като поставим мишката върху нея, тя трябва да ми се отсвети в зелено, и една цяла линия между талия и ханш. 1:5. Тъй като задната част на полата ще ми се крои на сгънка и ще имам среден шев отзад, аз няма да правя огледален образ. Влизам в избор на елементи, маркирам си задната част на полата цялата и отново добавяне на избраната елемента в добавяне на избраните маркирани елементи в нова или съществуваща част, си записвам задна част. Давам ОК и при положение, че ми влезе в сиво целият елемент и в части, значи проверката ми е издържана. От тук остава да маркирам отново елемента, да избера линия на изрязване,
кликам някъде в частта, давам 1 см и имам линия на изрязване. Линия на изрязване, разстояние до линия на изрязване, значи искам подгъв 4, окей, и задната средна резерва да ми е на 3 см. Получих и задната част. Така, ще влеза в по-голям мащаб, за да ви покажа още нещо. Значи, оформила съм си предницата, оформила съм си задната част. Сега обаче искам да ги доближа или да направя определено позициониране. Влизам с елемента местене на части. Този бутон може да се използва и да се местят една спрямо друга частите, да се добавят, да се доближат една от друга, да се видят как се получават нещата, да се разделят. Само когато са в части. Това местене на частите с този елемент става, като се натисне бутона местене на част, кликне се върху частта и се влачи частта с мишката. Като кликна втори път, частта се спира там, където съм пожелала. Кликам върху частта, местя мишката, кликам втори път и частта ми остава неподвижна. С бутона Escape или в кликане върху избор на елементи, функцията на този бутон местене на част се прекратява. По този начин от основната конструкция на права пола си получихме кройката на предницата и на задната част на полата. Запаметявам си като нов файл. Урок 03, а вие ще дадете име на модел и ще го запаметите по този начин. Натискам Save и по този начин базовия размер ми е готов за размножаване, което ще ви покажа в следващия урок.